След като вече сме част от Европейската космическа агенция, български фирми могат да се възползват от големи научни продукти и проекти. България плаща един членски внос от около 1,2 милиона евро на година, което е нищо по всякакви мащаби, като 90% от тази сума се връща към българските фирми. Тоест, това е един вид израз на държавната политика за развитие на национална икономика, на иновациите и на стратегията за интелигентна специализация. Идеята е да се привлекат фирми, които нямат нищо общо с космоса, но имат високотехнологично производство. Различни проучвания показват, че възвръщаемостта на инвестициите е около 400%. От 2012 година към физическия факултет на Софийския университет има магистърска програма аерокосмическо инженерство и комуникации. Интерес от студентите не липсва, но отново проблем е финансирането. Дойде ни една идея за студентски космически център. Ето пример за това как можеш да направиш нещо с ентусиазъм и с малко пари, но в един момент стигаш до ситуацията, в която ти трябват повече пари и ние сме спряли. Въпреки всички тези пречки, страната ни е трета по производство на космически храни, които намират приложение не само в космоса, но и при кризисни ситуации.